Идрис и Найденов и днес ще ви покажа как да видите Wi-Fi паролата на профил, с който сте се свързвали преди. Първо трябва да влезете в старт менюто и тук трябва да напишете ето това. И това, върху него тръгвате с десен бутон и изпълни като администратор. След като ви се отвори, ще ви покажа ето това. Тук пишете ето това, което виждате отдясно на черния екран. После цъкате Enter. Тук ви показва всички профили, с които сте се свързвали. Ето тук сега пишете ето това, което виждате отстрани. Тук сега цъкате пауза и трябва да напишете профила, на който искате да му видите паролата. След него пак цъкате пауза и пишете това, което виждате отдясно. След като го напишете, цъкате Enter. Ето, тук ще ви изпише цялата информация. И ето тук, където пише K-Connect, отсреща изписва и паролата. Надявам се клипа да ви е харесал и помогнал. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Чао!